Дългочаканата детска градина Мир в кърджалийския квартал Студен кладенец трябва да отвори врати през есента. Това обяви на брифинг кмета на община Кърджали Хасан Азиз. По думите му, откриването трябва да се състои през месец септември тази година. Това означава, че ще има и прием. Новата детска градина Мир, предстои да бъде открита месец септември и за учебната 2019-2020 година ние ще имаме нова детска градина Мир с капацитет 150 места. Капацитета и ще бъде 150 места, като в яслена група те ще бъдат 50, а от първа до четвърта група по 25 места. Приемът ще започне на 1 април тази година и ще продължи до последния работен ден на същия месец. Заявления ще могат да се подават в информационния център на общината, тъй като градината още е в строеж. Заявления могат да се подават и извън определения срок, в зависимост от свободните места и реда на постъпването на заявленията.